Здравейте на всички! Аз съм Метатрона. Искам само да кажа нещо. Значи сега сме ноември месец, скоро става другата година. Нали скоро почват празниците, това трябва да... Значи искам на празниците да пускате моите песни. Искам да надувате яко, да събудите съседите. Да пускате направо колоните, да слагате това, слагате. Ако искате даже може някой да го направи рапър, мога да влезе в нашата рап група Edp Records, бът. Ако има талант, що не, бът? Не му взема никакви пари. Ако има талант, момчето, бата, за какво го такова? Оне минале имах един канал, ами с 1000 абоната го изтриха. Ако го беше имало още този канал, сигурно песните щяха да са по 1000 и там гледани, ама сега тепърва ще се развива, по-натам пак ще са гледани песните. Това няма значи. Нали има съмчене, по-натам песните ще са по-гледани. Сега просто канала го направих наскоро. Бът. Аз в принцип, нали по-натам такова вече ще почна да харчи пари, нали, за песните, смисъл с хайп, нали, за да повече хора. За вас го правя пичове, не за такива. Живи, здрави. И това е, друго не мога. Друго не знам какво да кажа. Чао. Живи, здрави.